Здравейте! Това видео днес ще бъде малко по-различно, защото няма да показвам упражнения, а повече ще си говорим за това как да накарате мозъка си или как да го поставите в по-добра среда около вас, как да подобрите начина си на живот, за да може да му помогнете да се възстанови възможно най-много и възможно най-бързо след неврологично увреждане. Казвам се Стойчо и съм физиотерапевт от Home Rehab. Останете до края на клипа. Първото нещо, за което искам да поговорим, е именно движението. Както знаете, в нашия канал постоянно показваме упражнения, които да правите след неврологично увреждане, по-специфично инсулт, и има причина за това. Причината е, че наистина движението е най-доброто лекарство. Знаем, че когато липсва физическа активност, това е свързано с сърдечно-съдови заболявания, диабет, деменция, ментални заболявания. А от друга страна, когато има повече физическа активност, тя е свързана с подобрено когнитивно здраве, отслабване, т.е. респективно по-малко на нормално тегло, по-малко или контрол на кръвната захар, и най-важното за този видеоклип е по-добро здраве за мозъка. Разбира се, изниква следващия въпрос. Какво да правя след като имам увреждане на мозъка, а именно инсулт, тъй като инсулт е увреждане на мозъка? Ами, движението е най-важното нещо и точно заради това в момента, в който получите инсулт, докато все още сте в болницата, веднага започват да идват рехабилитатори, които да ви раздвижват, а се предполага вече когато сте в къщи и може да имате повече движение, може да намерите всякакъв начин, по който да се движите. Ако гледате особено това видео, означава, че сте доста добре и вече може да извършите някакви движения, може да отворите нашия канал, може да видите клипове, в които показваме упражнения, може да извикате физиотерапевт, рехабилитатор у вас, който да ви помага с рехабилитацията, с раздвижването, и така вие ще си набавите физическата активност, от която имате нужда. Наистина, според нивото на всеки един от вас, отваряте нашия канал и вътре има много видеа с различни упражнения, които да правите. Втора точка, за която ще говоря, е менталното здраве, а именно депресията, която може да получавате след инсулт. Това е напълно нормално нещо. Както знаете, депресията увеличава риска от здравословни проблеми, като например сърдечно-съдови заболявания, диабет, инсулт, който, ако гледате този клип или следите канала, може би вече сте прекарали. Ако вече сте прекарали инсулт, е изключително важно да обърнете внимание на менталното си здраве. Дори ако се чудите дали имате проблеми в момента с менталното здраве, със сигурност има някакъв страх във вас, със сигурност има някакво безпокойство или да се чудите какво ще става от тук нататък, което ще ви докара стрес. Така че моят съвет към вас е: консултирайте се с психолог. Намерете психолог, с който да може да преодолеете това, защото иначе проблемите с менталното здраве могат да ограничат вашия потенциал за възстановяване след инсулт. И идва ред на номер 3, което е диетата. Харесвам много тази тема. Наистина това е доста важна тема, на която трябва да се обърне внимание, особено след прекаран инсулт или като цяло, ако имате някакво неврологично заболяване. Както се казва, ти си това, което ядеш. Знам, че на доста от вас храната е нещо, което им е останало, което е малко от нещата, които им е останало след инсулт, което могат да правят, и обичате да се наслаждавате на храната, но наистина това е нещо, което трябва да вземете под внимание. А именно, казвам ви, че трябва да се храните по-здравословно. Какво имам предвид? Моят съвет към вас е да се придържате към прости храни или по-скоро цели непреработени храни, да избягвате захарта, мазни и преработени храни, които да са пакетирани, и да наблегнете към храни, които са възможно най-близко към природата, т.е. храни, които, разбира се, не са изпържени, не са в пакет, не са, които са били замразени дълго време и са купени просто е така и са сложени в тигана и са направени. Така че, моля ви, наблягайте на здравословната диета. Няма да влизам твърде дълбоко в тази тема, просто го отбелязвам като точка. Ако искате, пишете долу в коментарите, може да направя цяло отделно видео за храненето с неврологично увреждане или по-скоро след инсулт.
Следващата точка е съня. Изключително важен. Това, което бих ви посъветвал е да спите между 6 и 8 часа на вечер. Също така, ако взимате дрямки през деня, ви съветвам да не са по-дълги от 30 минути, за да не нарушат заспиването ви вечер. Другото нещо, което е да ставате и да лягате по едно и също време. Тоест, ако лягате вечер към 10:30, да лягате горе-долу между 10:30 и 11:30 всяка вечер и да ставате сутринта между 6:30 или 7:30, горе-долу колкото да можете да се вземете тези часове между 6 и 8 часа. Също така, другия ми съвет към вас относно съня е да ограничите телефоните или синята светлина от електронни устройства до 1 час преди съня. Също така, ако имате възможност, е добре да четете нещо, което за да не ви облъчва самата синя светлина и това ще ви подобри съня. И другото нещо, което е последно за съня, но не на последно място, е да ограничите кофеина и кофеиновите напитки, кафе или енергийни напитки, които приемате след 4 часа на обяд. Да не приемате такива напитки, тъй като кофеина, дори да не го усещате, дори да казвате на мен кафето ми помага да заспя или даже аз като изпия едно кафе се чувствам по-добре, може да повлияе на качеството на съня ви. Може да спите, но това може да повлияе на качеството на съня ви. Следващото нещо е изключително лесно и то е да пиете много вода. Като ориентир, както знаем, 75 до 85% от мозъка ни е съставен от вода. Като ориентир бих ви казал, че около 8 чаши вода на ден, това е около 2 литра, е добър минимум за всеки един от вас. Ако пиенето на вода обаче ви кара вечерно време да ходите до тоалетната и това разваля сънят ви, ви препоръчвам да намалите или да отрежете да пиете водата 4-5 часа преди да се легнете да спите и се опитате да набавите това количество вода преди този период. Последното нещо, но не на последно място, е ученето. Изключително важно е да започнете да учите, за да може да стимулирате вашия мозък да може да се развива и да започне по този начин да се възстановява, като в момента в позицията, в която се намират с неврологично увреждане, в случая може да е инсулт, може да започнете да четете повече за това заболяване и да започнете да научавате повече за него. Други неща, с които може да стимулирате по този начин мозъка си е като редите пъзели, четете книги, статии или започнете да играете разни игри, които имат нужда от стимулиране, от които имат нужда от мислене. Това бяха всички точки. Някои от вас може да се чудят защо не съм споменал нищо за цигари. Защото просто няма смисъл. Напълно е ясно, че ако пушите или пиете, просто това трябва да бъде спряно. Това е 100% доказано, че цигарите и алкохола вредят не само на мозъка, но и на цялото тяло. Затова изобщо даже не съм ги включвал, просто искам да ги спомена накрая набързо, че ако продължавате да пушите и продължавате да консумирате алкохол, след като вече имате неврологично увреждане, именно инсулт, това трябва да спре или вие просто се обричате отново на следващ инсулт и да продължите да ставате по-зле и по-зле. Благодаря ви, че останахте до край. Ако видеото ви е харесало, моля харесайте клипа, абонирайте се за канала, коментирайте отдолу, ако случайно според вас съм изпуснал нещо и вие сте видели, че това нещо ви е помогнало във възстановяването. Може да има някой друг човек, който иска да го чуе долу, би го прочел в коментарите. Така че до скоро и ако имате нужда и искате да знаете повече на някоя друга тема, пишете ни в коментарите, ще направим видеоклип. До скоро!